и какво оставяме след себе си и на децата си. В момента, докато правя запис на това видео, моето дете е точно отсреща вляво от мен на моето диванче, където ви посрещам вас, всички мои клиенти. Какво оставяме след себе си? За мен е много важно, защото това не е позиция на егото, а това е нещо, което наистина даваме от сърце. Примерът, който оставяме на нашите деца. Нашите дела, онова, което вършим, онова, с което се занимаваме. И за мен едно от основните и много важни неща е да бъдем истински и достоинството. Да бъдем истински в това, което правим, в това, което оставяме сърцето си, защото по този начин и нашите деца ще могат да правят по същия начин и да сбъдват живота си за себе си. Защото там, където даваме сърцето си, ние случваме себе си. И затова това да бъдем истински е едно от най-важните неща за мен. Така че моят призив към вас и това, което оставяте след себе си, е да се замислите по вашите дела, не само по вашите думи. Това, което остава след вас.